Трудно е да се храниш здравословно, когато си по цял ден на работа. Бързаш за офиса, тичаш по задачи, а накрая стигаш до лавката, където те чакат банички, сандвичи и всичко друго, но не и пълноценна храна. А вечер след работа нямаш сили да мислиш какво да пазаруваш и готвиш. Нашите менюта са създадени, за да ти спестят време и усилия. Менюто ти пристига готово, вкусно, балансирано, с безплатна доставка до твоя дом или офис. Всяко ястие е с пресметнати калории, а всеки ден менютата са разнообразни, различни, местни, безместни, двустепени и 3 степени. А от понеделник вече предлагаме и целодневни менюта. При поръчка на дневно меню за всеки ден, т.е. седмично меню, получаваш 7% отстъпка. При поръчка на обедни менюта за цялата седмица отстъпката е от 5%. До 11 часа петък можеш да поръчаш обедни целодневни менюта за следващата седмица, след това поръчките са възможни от вторник до петък. С нашите менюта здравословното хранене става част от твоя живот. Разгледай менютата в darimиленова.com.